Сега ще поговорим за женската възбуда. Какво е по-различно от мъжката? Защо жените го правят по-бавно? На какво се дължи? Това умения ли са? Или пък знания от страна на мъжа? Или пък зависи от жената? Защо се възбужда? Колко се увлажнява? Защо се увлажнява? Какви са начините? И така нататък. Аз съм Димитър Томбарков и тук си говорим за взаимоотношения, секс, интимност, оргазми, за всичко, което се случва на физическо и емоционално ниво между двама души. За да не пропуснете подобни видеа, последете канала ми за повече информация tombarkov.com. Женската възбуда. Какво представлява? Как да я постигнем? Защо понякога е толкова сложно? И защо това жената да е влажна не означава, че е възбудена? Всъщност много години ми трябваше да разбера, че едното и другото не са едно и също. Жената може много бързо да се увлажни, но това не означава, че тя е готова за проникване, за секс и тялото й все още има нужда от стимулация, за да се наслади в пълнота на половия акт. Като цяло възбудата е част от сексуалния акт. И ако я няма в този процес на интимност, нещата не са никак добре. Нито при мъжа е ясно защо, защото просто е мек и няма да свърши работа. Но за жената по същия начин важи. Най-вероятно, ако не е възбудена, няма да е добре увлажнена, няма мускулатурата и да е отпусната и по-скоро ще усеща дискомфорт при проникване, отколкото удоволствие. Така че на първо време трябва да възбудите не тялото, а съзнанието на жената. Тоест мозъка. Да накарате тя да ви се довери, да усети, че е специална. Оттам нататък подсъзнателно да почне да си представя, да желая да е с вас и тогава вече мозъка изпраща сигналите необходими, за да се повиши възбудата. Нещата, които ни възбуждат, това са много прости. На първо място е мозъка, както казах, това са фантазиите, това е нашата представа, въображението ни. И тук е много важно да споделим, това е съвсем друга тема, ще има скоро в канала, какви са всъщност етапите на влюбване и връзката и как те оказват влияние върху нашата интимност, нашата възбуда. Това е друга тема. YouTube канала, последете го, скоро ще има и нея, но идеята каква е? Ние сме влюбени, чувстваме се невероятно, мозъка ни възбужда тялото и нещата стават много лесно. Тоест, няма нужда много да се заиграваме, да има любовна игра, просто ние го желаем, той ни желая. Това се случва в началото на едни взаимоотношения. Може би до първата година, до втората има такива изследвания, че всъщност този коктейл от хормони, и които всъщност карат ние да сме непрестанно влюбени, да сме в облаците, разбира се, периода може да е по-голям, зависи вече индивидуално от подхода, от начина, по който опознавате себе си и нагласата, която имате и реалността, която всъщност стои срещу вас, защото много хора си представят, вау, това е мъжа на живота ми или жената на живота ми и в един момент, ама на базово ниво ни се разминаваме като начин на мислене, общуване, съвсем други неща и колкото по-големи са различията в нашите очаквания и в реалността, толкова по-бързо тази любов, това влюбване изтича. Приемаме, че процеса на влюбване вече е отшумял. Няма е тази страст, няма е тази няма това непрестанно желание да сме интимни, което между другото си има обяснение и то е, че ние просто трябва да се възпроизвеждаме. Това е заложено в нашата еволюция и това желание за интимност всъщност цели ние да имаме детенце, да продължим рода. То затова и всъщност като се роди детето се променя хормоните при жената, настроенията и всичко останало става съвсем друго, защото един вид мисията е изпълнена и вече ни трябва друго. Трябва да се включат майчинските инстинкти, ама това е съвсем друга тема. Този период на влюбване е отминал. В момента ние трябва да се погрижим за възбудата на партньора си или за нашата възбуда. И това вече става на физическо ниво. Тук има значение знанията, има значение уменията ни, има значение търпението ни, общуването ни, доверието ни и това всичко оказва влияние върху нас и нашата интимност, върху жената, с която сме и начина, по който тя се възбужда или пък не се възбужда. Възбудата като процес при мъжа е доста по-бърз, а реално всички знаем. Мъжкият полов член може много бързо да стигне до качествена възбуда и да е готов за придвижване напред в половия акт, докато при жената процеса на увлажняване също може да стане много бързо, но тук е моментът да кажем, че се изисква време мускулатурата да се отпусне, да се кръвоснабдят, вулвата да се кръвоснабди,
влагалището да се отпусне, да се произведе вътре естествен лубрикант, за да може по време на интимност да няма болка, да има удоволствие. И това, което се случва, този процес е много по-бавен. Тоест, при мъжа той е така, ние сме възбудени, правим любов, стигаме до така наречения етап платото, т.е. високото ниво на възбуда, след това оргазъм и влизаме в възстановителен, почти веднага влизаме в възстановителен режим. При жената картинката, тая диаграма е доста по-различна. Там възбудата е процес, който изисква повече време, изисква повече старание и когато това стане, жената стига до една точка на това плато въпросното, високата възбуда и на това място, на тази позиция, в която се намира жената, възбудената жена, тя може да се наслади на много и различни видове оргазми. Тя може да се наслади на оргазми, които следват един след друг. Това може да е женската еякулация, това е нещо, което може да се случва през една минута, стига мъжа да знае как да стимулира жената, тя да е добре хидратирана и разбира се да си има доверие. Тя може да стига до клиторен оргазъм, до различни видове оргазми, комбинирано може да ги изпита. Стига мъжа да има желание, търпение, умение да ги достави, а тя да му има доверие да ги изпита. То от тук нататък как продължаваме? Всъщност, начините да възбудим човека са няколко. Един е чисто физически. Тоест нашите сетива, използваме ръце, обоняние, зрението си, слуха си, т.е. гласа може да е много възбуждащ. Начина, по който ухае жената може да е, или мъжа може да е много възбуждащ. Парфюма, феромоните, това вече е твърде индивидуално, но върши работа. Визията, начина, по който изглежда партньора, също може да е много възбуждащ. Сетивата, т.е. усещането за допир, за досек и разбира се умението от страна на любимия да ни въздейства. Целувката е нещо, което много бързо възбужда и съзнанието, и желанието за секс, стига да е дълбока, да е чувствена и да е дълга. Не да стиламе като приятели от училище, които са се видяли преди след 20 години. За всички тези неща оказват влияние върху възбудата. Следващото нещо, което е важно да направим е съзнанието трябва да е спокойно. Трябва да си имаме доверие помежду си, трябва да имаме обстановка, която да предразполага интимност. Има и случаи, в които обстановката и стреса от нея може пък да възбужда, т.е. да правите секс на някакво странно място, което да ви изкарва от зоната на сигурност и да търсите тръпката. Това е вариант, но в повече случаи е необходимо да има спокойна, сигурна обстановка, така че я създайте. Уверете се, че майка ви, баба ви, децата, съседите, купунджиите в съседната стая няма да влязат при вас и да ви хванат на кълъп. Бъдете сигурни, че сте сами, може да създадете атмосфера с музиката, може да създадете атмосфера с свещи или примерно да отидете на някое романтично място, където няма да сте обезпокоявани. Просто се погрижете и двамата да сте спокойни, жената да може да се отпусне и да се довери на целия процес. Следващото нещо е доверието към вас. Ако жената не е много сигурна в уменията на мъжа, т.е. той какво ще направи, той изглежда много неуверен или примерно предния път беше много груб, или е имал предишен опит, който е бил отрицателен и си казва сега сигурно пак ще боли, пак ще е неприятно или пак ще имам честит. Всички тези неща, ако ги има и са повлияли на гласата на жената за секса и за интимността, шанса тя да се възбуди бързо и да се отпусне не е много голям. И тук всъщност знанията, умението и търпението на мъжа са ключови, за да може тя да стигне до възбуда. Искам да споделя нещо, което практикувам и надявам се да се припознаете. Гарантирам ви, че истински качественият секс започва след първия женски оргазъм. Най-лесният начин да се възбуди жената и да е готова за проникване е тя да стигне до определен вид оргазъм. Няма значение кой. Най-лесно става клиторния оргазъм, може да е влагалищен, може да сквиртне след стимулация от ваша страна, но идеята е тя вече да е изпитала оргазъм и да се отпусне, да е готова за проникване, мускулатурата да е кръвоснабдена, да е добре увлажнена и двамата да имате невероятно изживяване. Сега, лубрикантите, които произвежда жената, са няколко вида. На първо място това са бартолиновите жлези. Това са две железички, които са долу до входа на влагалището от двете страни, които произвеждат то се казва слуз, не е, да речем естествен лубрикант. Следващото нещо е стената на влагалището също започва да отделя пак
естествен лубрикант, в момента в който започне да се кръвоснабдява. В друго видео ние говорихме, че те са 4 вида. Два от флуидите са по-гъсти, един се получава вече в много напреднала фаза на възбудата на жената. Това е, нали, кремообразния лубрикант. Скорит оргазма всъщност е по-воднист, затова е внимателно, трябва да имате в предвид, че когато жената стигне до него, шансът той е по-воднист и може буквално да изплакне и да измие естествената лубрикация на жената и в един определен момент да усетите протриване. Тогава е хубаво да имате лубрикант около себе си, за да може да го използвате и да не нараните себе си и партньора, защото това може да се случи, ако не сте увлажнена или ако дамата до вас не е увлажнена. Всъщност повече информация за женската еякулация, какво представлява и колко вида е, може да видите в канала. Много често сме чували, тя беше възбудена, или много често сме чували, брат, тя беше много тясна, си едно, нали, за първ път прави секс или подобни изказвания. Това жената да е тясна, по-скоро може да го изтълкуваме като не е достатъчно възбудена и е стегната. Дали от притеснение, дали от дискомфорт, дали от нещо друго, но там работата с възбудата не е сработила. В крайна сметка от тази зона излиза цяло бебе. Колко да е тясна. Тоест, има значение как мъжа се е постарал да достави удоволствие и да възбуди жената. Когато това стане, тя става много гъвкава и се възбужда. Нещата, които е хубаво да знаете, всъщност е малко повече информация за вулвата и какво представлява тя. Вулвата е всичко, което е отвън. Тоест, женските гениталии отвън. Това включва големите и малките срамни устни, главичката на клитора, съответно клитора, предверните луковици, бартолиновите жлезни, входа на влагалище. Това е една зона, която е изключително чувствителна и ако я познаваме на така малка площ, има толкова много инструменти да доставим удоволствие на жената, че ако ги научим, буквално може да се превърнем в секс-бокс за нашата партньорка. За да видите скиците и по-подробно и по-нагледно обяснено, tombarkov.com в блога си, в статията за женската възбуда, има картинки, там може да ги разгледате и всъщност да ги визуализирате. Какво представлява клитора? Много хора си мислят, че клитора е едно копче от тези старите за лампите, дето бяха цък-цък нагоре-надолу. Не. Това, на което ние, или по-скоро повечето хора казват, наричат клитор, всъщност е главичката на клитора. И тя е видимата част на клитора. Клитора има тяло, което е общо по продължение нагоре към пъпа и има крачета, които са около входа на влагалището под срамните устни. Тази част също може да се стимулира с масажи, с докосване, с мачкане понякога, леко стискане, зависи вече до каква степен мъжа усеща партньорката си, до каква степен е градирала любовната игра. Вече може да си позволите по-голям натиск, по-голяма стимулация. Обикновено под клитора, всъщност под кръчета на клитора са предверните луковици и това е нещо изключително интересно. Това са, представете си, две турбички, две резервуарчета, които при възбуда, този процес на възбуда вече, когато напредне, те се изпълват с кръв. И сега какво става? Ако на мъжа му е не толкова голям, тези предверни луковици буквално уплътняват входа на влагалището. Т.е. те могат да компенсират до някъде по-малък член или да речем по-тънък. Обратното, ако жената е добре възбудена и кръвоснабдена, хубавото на тези луковици е, че те са гъвкави, те не са твърди. Също така влагалището става много гъвкаво. Дори члена да е по-голям, това дава възможността жената да е отпусната и да се наслади, вместо да я боли. Това е основното нещо, което е хубаво всеки един да запомни от това видео, че женската възбуда и до каква степен ние постигнем, т.е. колкото по-възбудена е жената, толкова по-близо е тя до оргазма и до удоволствието. Ако това нещо го пренебрегнем и избързаме, да, има много случаи, в които едноминутките са много секси, много възбуждащи, но не могат да разгърнат оргазмичния потенциал на жената и да навлезем в пълнота в интимния акт. Истински невероятният секс се случва, когато му отделим време, когато го планираме, проектираме и създадем условията тя да се отпусне, възбудим я и доставим безброй оргазми. Пожелавам ви го от сърце. За повече такива видеа
последете канала. Ако видеото ви е било полезно, споделете го с ваш приятел или познат. Коментирайте го. За картинките в tombarkov.com в блога има статия. До скоро!